Брат, 15 плюс клони са. Аз ти казвам. Както повечето от вас най-вероятно вече знаят, селиката приключи. Умря. В този ред на мисли, ние в нашето малко сдружение Келеш Райдърс не обичаме да се предаваме. И макар и настоящата мечта в кавички, т.е. The Celica Dream, беше отнет от нашите ръце, това, което ще направим, ще го оживим. И то не как да е, а по един доста подобрен и много готин начин. Как ще се случи това? Ще видите във видеото, което се надявам да ви хареса. След първото ни приключение, което беше да стигнем до Пловдив, за да видим потенциален автомобил, с който да успеем да съживим проекта, как да кажа, не бяхме доста удовлетворени. Всъщност не бяхме изобщо удовлетворени. Автомобил, който гледахме, имаше технически забележки, които не ни вдъхваха особено доверие и като цяло се почувствахме така, сякаш потенциалният продавач не беше напълно искрен за техническото състояние на автомобила с нас и се опитваше по-скоро да го разкара, отколкото да го предаде в ръцете на хора, които да полагат грижи за него. В този ред на мисли не беше пълен провал, защото си прекарахме страхотно, но определено не беше това, което ми се искаше да бъде. Малко на закуско обяд с момчетата в... Къде? След провала, който беше в Пловдив, решихме да погледнем единствената ни друга опция, реално за България, която обаче се намираше във Варна. Съответно логистиката стана сложна, тъй като брат ми трябваше да работи, обаче колата трябваше да се види. Съответно, аз стигнах на приключение до Варна, за да видя колата, имайки пълното негово доверие и съответно реално така да взема решението дали ще ходим или не. Отидохме на място, видяхме колата, човека беше готин, колата беше поддържана и това, което ни интересуваше, т.е. техническото състояние, беше общо взето перфектно. Съответно така решихме, че ще ходим до Варна, за да вземем съответната кола и следващата почта от клипа, която ще видите, е всъщност нашето така забавно, авантюристично приключение до Варна. По-нашенски чакаме трамвайчето. И не знам кога ще дойде. Не знам кога ще дойде, а се излива дъжд на помилавате. Велико. Я кажи, какво правим? Памахме единия трамвай, сега чакаме втория. Обаче, видите ли, таблото не работи, така че чакаме си, ама малко спойлери за това, какво ще правим. Брат, не ми да снимат в момента. В влака сме, още въгъл. И се напикаем, ще се напикаем. Много отрицателно време, брат. Партията е абсолютно голямо. Флекс on the bitches, брат. Полегнал шефа. На път. Чу-чу, чу-чу, чу-чу.
свършихме пътуването и сме в Варна. За какво? Ще видите по-късно. Представям ви новия проект. Сега, какви са разликите? Първо, защо искахме точно този автомобил? Защото това е 192 коня с лифт технологията. И, макар и тялото да е различно, сме запазили душата на оригиналната Селика. Което, в интерес на истината, както най-вероятно повечето от вас, които са го правили, струва пари, обаче в крайна сметка няма нищо по-ценно от това да си запазим сентименталната стойност на автомобила и да го направим това, което ние искаме. Защото в крайна сметка цвят и джанти и всичко друго може да се направи, обаче това, което прави автомобил е душата му. Сега, първото нещо, което ще направя на новия автомобил е да сменя стоповете, но това ще го видите в друг клип, просто да имате предвид. И най-вероятно с брат ми и Никита ще полираме фарчетата, да може да просто да изглежда по-добре. Не е нищо особено, не е нищо специфично. Така, ще се видим за стоповете. Разликата между този и този. Признавам си, направи грешката да не снимам как изглежда колата с старите фарове, т.е. стопове, но сега ще видите как изглежда с старите и смятам, че изглежда значително по-добре. Така че, да. Оп! Дойдоха от подкреплението келеш номер 2 и келеш номер 3 и сега какво ще правим? Ще полираме фарчетата, защото сме газари. Те не, че са много мръсни, ама ние искаме още повече. NVP Detailing. Първия фар е минат с 1000. След като избърсна с изопропил. След това той ще направи тоя. На здраве. На здраве. А хомбой Никита ще довърши тоя. Това е прото, това е семи чирак. Аре с тия киха.